Какво са всички? Аз съм Милославчо и... Ето да го напием. Гъс ще напишем. Гъс, ето. О, някакъв има точно го... О, то пътно може да го пребие. Да, сега ти изглезна и двамата ще... Еко това бе! Остейте го бе! Не го бийте! Остейте Симеон да излезни бе. Не го бийте бе! Не го бийте! То Симеон много просто. Не го бийте бе! И тук сме с Сталплей, с Гошо и с вентилатора. Ние с Феникс. И Симеон аре излез сега малко. Само вие ли сте вънка бе? Не бие. Не го би бе! Значи, здравейте хора, аз съм Ник. И здравейте хора, съм Йосе. Толкова... Боя, той... Ой! Как излезна? Как излезна, бе? О, той е наш. Не, остей го. Уби го, то му гепе, хайте ми. Мистер Секуруич. Вей Вензия перли. Шит! Аз нищо не знам. Шит. Дайте ми айтем с пълс. Само някакъв тъп Дайте ми айтем с пълса да е батуйто. Не му дропва майте ми, омага. Ела, пей да ти да ги дадем айтем. Сега ще го бием пак. Съдръжте шифта и го чакайте тук. Ето го тук. Дайте, аз ще го изкарам вънка. Взех някакъв меч. Ето го бе. Ела. Меле! Бие! Три кучета. Абе, не ме би бе, ей. Не! Чакайте, стойте малко. Стойте бе! Не бе! Абе, майка ми. Аре бе! Абе, ти на мене бе. Не бе! Не да излезе, ще го бутна бе, просто не стой. Добре, сега съм с шифт. Удалечи се от него. Удалечи и му кажи... кажи му да излезе, удалечи се. Аз съм в него. Гледай съм, толкова като се... Убивам го, Аз съм бе. Аре, Очо, бягай бе! Дей бе, идиота, остай го да излезе. Абе, Очо! Край, уби го. Не бе, Очо! Абе, не го убивай бе. Очо, сега ще го килнем. Уби ти, Очо. Ще го килнем. Kill him. Някой мене хитва. Вземи това. Видео да се хитат едновременно, обаче. Трима на един. Аз не мога да разбера кой е всеки с... Вземи този шит. Влизам ти на бит. Този фреш хит да си убил бандит. Вземи този шит. Влизам ти на фит. Тушки! Този фреш хит да си убил бандит. Вземи този шит. Влизам ти на фит. Този фреш хит да си убил бандит. Аз ви гледам с толкова. Симеон. Който умира да вика Бъ. Вземи този. Ти трябваше да я кажа начин. Не ме хит. Опа. Вземи айтеми. Кирни Денислав, човек. Много силно. Така някакви бронички. Маркет си натягам. Тъпа не мога да дропвам малко. Те му удриха с меча, аз не мога да се хилна 15 минути. Кажа. Викай! Това Баш вече. побия сърце си. Аз искам, бе. Гледай се, сега ще ги прескоча, бе. Това не ми има дото, бе. Вентилатори. Кажи. Дайте батой там. Етъмс. Кажи му и батой там. Не Совчо да умреш от сперма в носа, бе. Карах ми го. Симеончо са пробва да макюни. Слушаш, бате, виж какъв си. Са пробва да макюни. Не, аз да не съм... Тото и моя, аз мислех за някой друг. Аз ще ти кажа. Осте го лъче на мен, осте го. Той е само Симеоне. човека. Дели... Симеончо. Симеоне. Не така, моето момче. Не ме хитвай. Защото ще умреш. Ще те сгази валяка. Нека ме бие. То Симеоне, тук ти сега ще го... Ето ти виждам, ти си много тъпа, ще ме убия. Много си прост. Опа. Кам ти го, ти си много прост. Кам ти го честно. Шифнал съм. Това се не така, ще те сгази. Вкарам го то, вкарам го. И пак го убих. Не, бате, за това кил. Пак и кил, бе. Буклици. Ти какво се хилише?
И ме е влезна с другия ник. Оу, ау, не бе, кой ма... Не, Не, Марк, иде бе. Иде бе, Марк. На колко си? 70 Едно и кил? 50 половина. кил? Едно и половина. Майка ти. Лъчо, ако ме убиеш, ще се сточа на веждите. Кой да си мил да е валено там? Бой, този Симеоне. Този айтем, абе, ей, майка ти тъпа шеба. Ще бут, взема айтеми. Може Не, не, не би. Вземи този шит, влизам ти на фит. Този френч хитва сте убил би бандит. Не би. Абе, не ми го хитва, бе. Ти пък от Лъчо, откъде си взел? Айде ми. Той взе твоите тъпте си. Уби го, майко. Той не те уби. Той те уби. Е, виж какво пише. Не и аз, и но. Аз си веднага първата отвънка, да ти Хубаво е, хубаво, аз отивам до холмето, сега едно. Не. Айде тук човър ПВП, бе. Аре, ходи. Вземи този шит. Но ти влизам хубаво ти те, на а? фит. Хубаво. Този френч хитва сте убил би бандит. Ще вземеш. Не тук. Не тук. Чакай, той Симеон е тук, бат. Вземи този шит. Мирам, бе. Ще Какво мога. аз? Ай, баси лага, бе. Оу. Дървена. Чакай, за да направите протект на къщата, без нужда от админ, вземете Уе, дървена ала, сега. лопата и ползвайте резиденция за протекта. Ай, ларп съга. Дървена лопата. Там бързо. Някой спами, нека Финакс. Спами, бе. Ви сте вие, бе. Бързо. Нека бързо. Финакс. Аз ще взема някакъв друг сет тук. Чайте малко. То идиота. Какво става с чекя? Нека ме добавите в някаква нова лайфа. Айде ми е. Сега няма манти от тук. С кой сме? Това да дам тъпите майните ми. Ей, Гошка бързо, ела. Гошка, ето. Гипай, бързо. Би. Фърнал код ми падне, човек. Взели си ги взете. Браво, бе. Картоф няма да дадеш. Аз сега съм на 2-3 хита и броните Един. ми отиват. Ай, инчи с хубав сет, нищо. Ето, гледай го, бате. Чакайте, дайте ми на месец. Ела, ларп съга, сега ще го убием. Айде, искате ли тримата, защото на мен ми скочихте трима среща. Ема, идвай. Кой ще убити, бе? Дайте. А чо? Сега ще ги избиете. Аре го убием, искате ли? Ох, аз съм знак. Кой ще убивате? Един слаб си чан, много ясно. Аре, Ай, хубаво да Симеон. влезем да ме убити и Аре, това е. Да спирам клипа. Ти си... Кой? Ама влизай. Денито го няма, бе. Ми да, VPS, човека ми скочети, ама Айде, тук. Его, бой. Не, ама оня Той ще да го не пребие. вземе айтемите ми, споко. Той ще го пребия са. Ей, те ма хитва, бе. Той ми изнася, бе. Той имаше О. ретрибушен, бе, сега, гледай го за. Няма да Не с ябълки, бе, тъпа путка. Не бъди с ябълки. О, ще пикно сета. Вече умрях. Бой, аз ще се... Аз не мога да го ударя, бе. Да, аз толкова че се съпротивлявам се. Еба, майки ти. Ей, Те всички Тя умират, сте, сега ме, ще ти. отида, че видите, без каската. Оу. Вземи тоя фичи. всичко ти е. Тилатора пак го уби. Ти ще ме биеш, а? Ще ме биеш, а? Ще бия, да. Ще умреш, защото на две сърца. Не, да, двама сте ми, бе. Ще изям ябълки. Чао, лека нощ. И бъба и... Чакай, не спирай клипа. Да уби ми Лъчо. Тя уби ми Лъчо, е. Лодка е. Пуше. Кучки дебели, ще изям ябълката. Точно ми изядах хляба. Само да уби гошката. Не, О, да. мангал. Може да спираш. Яй, О, миш, шапни 4. Това Това ще се се запазвам. чао. Ставай с чието добавка на дискусия ги саднем. Спети. Стая. Чао. И- Искате добавка.